and popping. I wanna love you on a daily. Slide for me cocky baby twende. Mchezo na ucheza kama Чакайте да ви покажа. Човека носи кара зеленчуци, само погледнете гроздото как не пада. Аз са в такива кутийки, които се продават по принцип. Така са вързани хубаво, че не падат. Това май е техния стадион. Футбол. Да, това е то, как беше? Не знам, е много голям. Къде беше? Да. Само гледни не се удари. Истанбул, а дали Сарай? Май е това. Галата Сарай, бе. Това е Галата Сарай. Отново сме на задръстване. Ама те как са си свикнали? Този ли как? Да, иска да. Вода. Не знам, в една друга така държава имаше да минават покрай колите да дават вода. Да си купиш. Но не знам коя държава беше. Не знам коя държава, знам, че Росия 50 лева ми взеха. Даже ми ги меткаха така на капака на таксито. И майката и Зорица се лезаха. Жоро, чули? Да. Тия рози няма да ги забравя. Как ще забравите 50 лева, така ли се дават за много време? Штип, штип, песата как бе? Штип, штип. И Деси и Зори се смеят. Ето автобус, къде сме? Страшно е. Вижте. Това автобус. Автобус? Трамвай, направена е линия само за автобус. Да. Супер. Ето ви цветята, Зори. Снимай нашите цветя. Това са нашите. Я отвори да фурли някоя цвете, да. Роси така настрани, трябва му кажа. Той ще получи утре 50 лева рози. И те не бяха си хубави рози, някакви проскубани. Това ги късаше, ги меткаше на капак и вика, айде паша, Ефенди Румене, давай! Царица Десислава отзад беше пашакията. Това е нещо, но не знаем какво. Нещо си като училище. Тия сгради са като в Америка, небостъргачи. Още един зацветя. Затвори прозорец. Ето го нашия приятел. Юху, букет. Тия бяха хубави обаче. Станамире, взимай зели. И направо ли си в тези километри? Да. Ще се включим направо от хотела, защото задръстването е страшно. Когато стигнем. Леле, само погледнете какви сгради са направили в Истанбул. Нещо страшно огромно. Ако знаеш до... Така, отиваме да търсим магазинче за храна. И само погледнете улиците тук какви са. Като все едно сме в Италия. Такива тесни, стръмни. Ето и нагоре да видите.
minutes later. Я не си спомням такива работи, където не съм. Защото беше тъм, а светло. Да бях светна, ще да. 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 Е там къде е това табак. Не бе, тук сме. The next day. Добро утро! Ние станахме, ходихме на закуска, пихме по едно кафе, взехме пари, една вода и сега отиваме към Капова чарши да поздраваме, така че ще се включим оттам. Опа. Мали, миналия път с десница зори. Я повече няма да идвам с вас да ти кажеш. С професора най-добре. Човек, ще не знам тия мотористи, як карат с това. Да? И он като мрънка за разходките и ти скъсяват дистанцията. Кой е това? Професора? Бе, тя да я не... Прибирайте се, стига това. Теро, тя дава парите. Ние приключихме с пазара на Капова чаршието, натоварили сме се. И ще ходим до магазин Мигрос. Но нека да оставим багажа и там някъде ни колата паркирахме за паркинг. Сега отиваме към Мигрос. Той е много известен хранителен магазин. Да напоздраваме ориз, боб, препарати и някакви такива неща, защото и майка ми иска, и на секър ми взема, и за мен. И след това ще ходим към Галата да се разходим, а до вечера сме на... Ние ви чакаме на колата. Вечера ще ходим на корабче, което имаме вечера, музика включена, някакъв пакет VIP маса в избофора 3 часа, така че ще ви кача кадри и оттам. Така че стойте, абонирайте се и останете до края на видеото, за да видите какво още ще ви покажем и ще споделим даже и цени за всяко едно нещо, което сме купили. Така че чао за сега! Вижте само какви красоти правят. Туркиш. Всичко е туркиш. Истанбул. Тук Истанбул. България. My friend Turkish. Turkish Sofia. Тук. My friend football. Turkish. Много.
Галата обаче вали и затова дойдохме директно към магазина да пазаруваме. Обаче тук са такива тесни уличките, че няма как да се паркира отпред. Сега ще ви покажа магазина. И магазинът е точно на улицата и долу има паркинг. Оставяш колата, даваш на човека и той те паркира и после си плащаш за паркинг. Тъй като тук няма къде да се паркира. Ето, може да видите. Later. вече от корабчето, къде ще бъдем тази вечер, тъй като сме с вечера. Добър вечер! Сега ще ви покажа да видите. Ще бъдем с маса, която е гледка към Босфора и това ще бъде 3 часа. Така че сега ще ви покажем. Хело! Ще ви
покажа обстановката тук. Така че гледайте сега. Inshallah, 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 you'll find your way. Inshallah, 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 you'll find your way. Every time you commit one more mistake, you feel you can't repent and that it's way too late. Depuis des siècles, c'est comme ça. Ça dépend. Какво викаш? И кажете така да ми играе вече. Как са плотчетата? Супер, не? Плотчетата как са? Привет! Включваме се след разходката с корабчето на Босфора. Прибрахме се в хотела. Сега си слагаме един душ и лягаме да почиваме, защото трябва ставаме, закусваме, пием по едно кафе, товарим всичкия този багаж. И отиваме към Одрин. Там ще ходим да пазаруваме в нашия голямия магазин, защото ни трябват препарати и още някакви други храни. Лекарства трябва от аптеката да вземем, така че направо от там. И от Одрин се изстрелваме към границата, защото не знам колко време ще чакаме. Надяваме се да не е много и да видим през кой път ще минем за София, тъй като магистралата правят, има някакво разклонение отбито и ще е нещо страшно по магистралата. Като идвахме, спряхме на Ви, мисля, че или Инсойл, ако не се бъркам, не съм много сигурна.
И жената каза да минем по някакъв друг заобиколен път, защото по магистралата е страшно и се чака по 2-3 часа, за да се мине. Някакви скандални малко километри бяха. Така че видим от как ще е пътя и ви оставям. Казвам ви лека нощ и ще се включим утре сутрин направо към закуска и после към Одрин. Така че чао за сега, ще се включа утре. The next day. Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Really, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Yeah. 还好我终于见到你，跨过了时间，终于再次见到你。可以什么都不做，就只是抱着你，牵着我的手，把一起飞到月亮去。你一直都是人群中闪耀的女孩，是我有幸时间见过最漂亮的女孩，一直在艰辛等待着你会来，在下个转角和你撞了满怀。天使，你是我的 queen， 你是我的月亮，你是我的命，像是被烈酒让我起了反应，只想要发疯，别让我冷静。Let's go。 Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Really, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Yeah. 还好我终于见到你，跨过了时间，终于再次见到你。可以什么都不做，就只是抱着你，牵着我的手，把一起飞到月亮去。你一直都是人群中闪耀的女孩，是我有幸时间见过最漂亮的女孩，一直在艰辛等待着你会来，在下个转角和你撞了满怀。天使，你是我的 queen， 你是我的月。 Здравейте, ние пристигнахме в Одрин. Закусихме, не съм ви показвала закуската, защото е една и съща и вчера и днес. Закусихме, свалихме багажа и тръгнахме за Одрин, тъй като ще минем сега големия супермаркет Мигрос, тъй като в Истанбул отидохме, обаче хванахме няколко магазинчета такива Мигрос, които ги намерих на локация в Google, обаче бяха такива мънички, няма толкова много препарати и няма такова количество разнообразие на храни, на продукти, на препарати, както е в този тук в Одрин. Така че сега влизаме, има списък, който трябва да напазаруваме. Ще минем през аптеката, ще видим дали пазара работи. Той е принесено петък и събота, но може и днес нещо да има. Не е сигурно, ще проверим и вече след това заминаваме към границата, да няма много хора, да няма много коли и бързо да минем, тъй като в момента е 1 часа, мисля, че. Надяваме се до 7-8 да сме се прибрали, защото нали, има и в България някакво задръстване, някакво отклонение, така че видим как ще стане. Спряхме сега да заредим точно до магазинето. Тук е бензиностанцията, а тук е магазина. Вие го знаете от предишния клип, който съм ви показвала в Турция. Така че горе-долу това е плана. Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Really, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? I'm acting brand new. I ain't tryna tell you what to do, but try to play it cool. Baby, I ain't playing by your rules. Everything look better with a view. Why you always in the mood? Yeah. 还好我终于见到你，跨过了时间，终于再次见到你。可以什么都不做，就只是抱着你，牵着我的手，把一起飞到月亮去。你一直都是人群中闪耀的女孩，是我有幸时间见过最漂亮的女孩，一直在艰辛等待着你会来，在下个转角和你撞了满怀。天使，你是我的 queen， 你是我的月亮，你是我的命，
champagne popping. I wanna love you on a daily. Slide for me cocky baby twende.